Здравейте, моето име е Макси и аз ще ви покажа много хубав сегуей трик. Значи, първо замахваш от сегуея и правиш така. И го караш. Ако искаш да се вива, да е диво, така трябва да направиш. Но внимавайте, защото преди паднах и се побих. И ако искам, е това право. Става по-диво и по-диво, значи внимавайте. Внимавайте. И това ще стане. Ето, направи го да не е толкова диво. Ето. Ето и...